ам, си казах, ако си загубя гласа, какво всъщност си? Не знаех коя съм. И даже когато от 7 дена не трябваше да говоря изобщо нито една дума и не трябваше да произнасям глас, да нямам никакъв войс, си казах, ако си загубя гласа, какво всъщност съм аз? Нищо. Аз Точно съм така. едно нищо. Да, в един момент можеш да осъзнаеш, Така че, нещата... в такива моменти осъзнаваш. Иначе никога не се замисляш, че гласа ти, че ти изразяваш себе си по този начин. Да, примерно, и всичкото целият този труд, който ти си полагал толкова години, се срива за една минута. И ти оставаш сам. Без нищо. Без нищо. И след това първа пиеса, втора пиеса, трета пиеса, пета пиеса или филм или каквото и да било. Така че доста тегаво това. Наистина, това е голям психологически момент, който оставаш сам със себе си и осъзнаваш всъщност, че този глас трябва да го пазиш, че този глас трябва да се грижиш